Ивайло Яйджиев от Института за европейски политики. Преди часове станаха ясни резултатите от вчерашните местни избори, които разбира се с тест за настроенията. Да не забравя накрая да ви питам и за Елизабет Втора нещо, но добър вечер, господин Яйджиев. Какво показват резултатите от местните избори, които бяха съобщени кога? Резултатите, разбира се, потвърждават силната избирателна позиция на Мей, на консерваторите в практически цяла Великобритания. Най-потърсаващо е, може би, успеха на консерваторите в места, които се смятаха доскоро за така, цитадели на лейбористската партия, като Глазго, като и други резултати в Северна Англия. Може би още по-интересното е, дори ако не гледаме толкова лейбър и консерваторите, за които говорим често, ако погледнем по-малките партии, защото това, което виждаме е UKIP, тази крайно дясна антиевропейска партия, практически престава да съществува след тези избори. Тя загуби всичките си общински съветници и единствения си представител в парламента. А да припомним все пак, през 2015 година на изборите тя имаше 3,8 милиона избиратели. Тоест това, което виждаме, е една консервативна партия, която буквално поглъща ЮКИ, поглъща евроскептичната крайна десница и с това си отваря пътя към още по-голяма победа на изборите, тъй като се очаква, че дори ако само 2/3 от господавателите за ЮКИ се прехвърлят към консерваторската партия на консерваторите, това ще доведе до още 75 места, които в момента се държат от Лейбър, които ще бъдат директно застрашени. В същото време се говори много и за либерал-демократите, но тези избори показват, че либерал-демократите едва ли ще могат да дадат проевропейска альтернатива на Мей, тъй като те в момента също са губят около 30-40 общински съветници от предишните си резултати, т.е. този пробив, който някои очакваха, все още не се случва и там. Какво излиза, че Тереза Мей направи много добре сметката си, предизвикайки тези предсрочни парламентарни избори на 8 юни? Да, точно така. Политическата логика за тези избори беше изключително силна. Но и виждаме как тези избори се отразяват от някъде и на преговорите. Вие споменахте тази вечеря, миналия петък. Разкажете малко повече, точно преди една седмица, в крайна сметка, защото излязоха противоречиви съобщения. Какво точно е станало, ако се знае, разбира се? Разбира се, имаме гледната точка на двете страни, което вероятно нито от тях не е истината. Но това, което се случи, е, че след самата вечеря в немски вестници, ФАС по-специално... Нека да уточним, господин Яйджиев, че това беше вечера между министър-председателката Тереза Мей и шефа на Еврокомисията Жан-Клод Юнкер. Да, точно така и техните екипи, като трябваше да се подготвят преговорите за Брекзит, но Юнкер очевидно излезе от тази вечеря с чувството, че нещата не са минали никак добре и това, което се появи в немската преса, вероятно пуснато от Европейската комисия, от шефа на кабинета на Юнкер, като разказ за тази вечеря, показва Мей в много лоша светлина, Мей, която продължава да настоява, че Брекзит трябва да е успех и общо взето до там свършват нейните предложения за това как да вървят преговорите. В същото време се показва, че Мей вероятно няма и много добро осъзнаване на комплексността на тези преговори, особено правните рамки. Сега това е версията на Еврокомисията, но по-интересното е каква беше реакцията на Мей. Разбира се, никой не очакваше тя да е доволна, но тя ескалира още повече, когато коментира тези действия на Европейската комисия като умишлени действия в посока повлияване на изборите в Великобритания. Една изключително висока риторика, изключително враждебна риторика към Европейския съюз. Именно така, което така доста шокира хората. Но това отново, спомняйки си това, което казах за ЮКИ преди малко, не би трябвало да шокира анализаторите, тъй като тази риторика е насочена именно към тези кандидати, към тези господаватели за ЮКИП, които тя се опитва да спечели на своя страна. Негативната страна, разбира се, е, че това ще и доведе до голямо мнозинство, но създава доста пречки в преговорите по-нататък, основно защото стоят въпроси, като например каква ще е поредицата на преговорите. Мей все още смята, че може да се водят преговори за
последващите отношения между ЕС и Великобритания, паралелно с преговорите за излизане, каква ще е цената, която ще трябва Великобритания да плати и също така какви ще са правата и как ще бъдат най-вече гарантирани правата на европейските граждани в Великобритания. Сега само да кажем, че по тези три точки, по първата е, че Европейския съюз е категорично против, докато не бъде изконсумиран разводът, да се говори за отношенията за след Брекзит. А защо нарасна сумата, която трябва, или поне такива съобщения излязоха, че сумата би могла да стигне до 100 милиарда, нали? Някъде около 60 сега се говори, които се дължат от Великобритания. Това е в резултат на една публикация в Financial Times, която изчислява сумата на 100 милиарда. Сега това с уточнението, че това е че това не е нетната сума, т.е. това са всичките задължения, без от тях да се свалят тези суми, които ще се върнат в Великобритания. И това е нарастването на тази сума се случва основно, защото Германия, Франция и Полша явно настояват да се включат и други елементи към тази сметка, които до момента не са се включвали. Най-вече Великобритания да плати при излизането си една голяма сума условни задължения, които вероятно след това ще бъдат заплатени обратно на Великобритания. Но без да влизаме в техническите детайли, това, което е важно в случая, че сумата се повишава не заради действията на Европейската комисия, а заради действията на страните членки и най-вече действията на Франция и Германия, нещо, което би трябвало да е доста притеснително за Мей, защото тя смяташе, че комисията е нейния враг, държавите членки са нейни сътрудници, а в момента изглежда, че тя успява да направи врагове и от всички страни в Европейския съюз. Какво предстои преди да говорим за реакцията на Румъния тази вечер? Какво предстои като адженда, като тайминг на преговорите, като срокове и какво е сигурно? 8 юни са предсрочните парламентарни избори. Явно е по днешния, вчерашния всъщност тест на местните избори, че Мей прави много силно парламентарно мнозинство, което е втвърдява и което прави трудни преговорите, но така или иначе, какво след 8 юни, какво следва? Преди 8 юни, 22 май, Европейския съюз ще финализира своята преговорна рамка и това ще е основните документи, върху които преговарящите от европейска страна ще стъпят. И от друга страна се очакват вече след 8 юни да започнат някакви предварителни контакти. Разбира се, чакаме и резултатите от изборите в Германия през есента, преди да започнат реалните възможности за политически компромис. Така че в една позитивна гледна точка тази риторика от последната седмица е по-скоро сигнал за начало на преговорите, отколкото някакви особено втвърдяване на позициите. Но от друга страна е факт, че въпреки, че Мей ще има достатъчно място в парламента и с мнозинството, и с, разбира се, и с това, че следващите избори няма да са през 2020, през 2022. Това ще освободи място за компромиси. Въпросът е, ако мнозинството на Мей се крепи върху господаватели на UKIP, дали Мей ще бъде готова да използва това място именно за такива компромиси. И за това има сериозни притеснения, че все пак шанса за излизане на Великобритания без сделка сериозно се повишава. Казах, че не би трябвало да забравям да попитам какво стана с това извънредно, почти таинствено заседание. Не, какво беше? Елизабет II, кралицата, събра целия екип на Бъкингамския дворец. И всички се чудеха защо е това събиране, хайде така да го наречем. Какво стана ясно? Да, имаше шеги, че е заради извънземни. Но всъщност това е вътрешно кралско събиране. Основното обявление беше, че принц Филип, т.е. съпруга на кралицата, вече няма да изпълнява своите длъжности в публичната сфера, което едва ли е очудващо, имайки предвид, че ако не се лъжи, той е на 95 години. И също така той е известен със своята способност да произвежда гафове. И именно това всъщност беше съобщението, което излезе от Бъкингамския палат, което не беше подготвено и породи малко спекулации. Накрая само да кажа, че преди малко дойде съобщението от Букурещ, че Румъния смята да блокира преговорите с Брекзит, с Великобритания за излизането й, ако не бъдат гарантирани правата на румънците, които са там. Общо взето май това е най-горещата така тема и очакване, господин Яйджиев. Какво ще стане с българи, румънци, изобщо всички от Европейския съюз, които са сега на острова?
Това е трудна тема, най-вече защото политическата логика е ясна, там няма проблеми и двете страни искат да гарантират правата. Въпросът е, че начинът по който правно и административно ще бъдат гарантирани тези права е изключително несигурен. Най-вече стои въпроса след Брекзит, правата на европейски граждани в Великобритания, от кой съд ще бъдат защитавани, ако няма да е Европейския съд, по какъв начин ще бъдат гарантирани тези права. И това е правната особеност в тези преговори. Чисто административно в момента все още е абсолютно неясно по какъв начин вътрешното министерство на Великобритания смята да всъщност да установи кои са европейците в Великобритания преди излизането и от Европейския съюз. И това са теми, които ще е добре в България да следим изключително близко. За момента по-скоро разчитаме на Европейската комисия да върши тази работа вместо нас, но се надявам вече като имаме ново правителство, всъщност да има и екип, който да работи по темата за Брекзит. Да, и както казва министър-председателят Борисов, идната седмица трябва да бъде ясен и кандидата на България за нов еврокомисар. В по-малко от минута да кажете какво е очакването в Лондон за изборите в неделя във Франция? В Лондон в момента са в предизборна треска за Великобритания, така че вниманието не е особено насочено към Франция. Но все пак мисля, че тук се очаква същото, което се очаква и в цяла Европа. Една победа на Макрон, въпросът е с каква преднина. И това от гледна точка на тези, които подкрепят Брекзит, не е добра новина, именно защото Макрон заема доста твърда позиция по темата Брекзит. И вероятно Макрон или с Шулц, или с Меркел в Германия след немските избори ще движат европейската позиция по темата. Много благодаря и приятен уикенд. Ивайло Яйджиев пряко от Оксфорд.